se umblește, da. Dai 2 stinchi, bă! Dați de stinchi scranda! Neamă, mă, pări. Kako, dai to aparat acolo! Ceara așa atingi! Kako, to je aparat, koliko pari su tu? Evo naše 2 stinchi. To mersi, bate, Bog da te blagoslovi. To da ne ti ja crta nas nimaš tu kave, tu ne pravi biznes. Bate, šefe, mani te ja lajloni. Ще те гонят карахонджули. Мани ги тия телефони. Между другото, къде ли са почва? Някой познат, няма ли да ни даде тук 500 стинки? Бати, ти няма ли да дадеш 2 стинки, бати? Бате, млад човек, нямаш ли 500 стинки да ни дадеш? Интернет има ли? Какво е интернет, бате? Яде ли се? Аз като гледам, вие лаптоп ще си купите се. Бате, ако се яде, дай да видим дали се яде това нещо. Солейша? Како, що се смееш? Дай 500 стинки вместо да се смееш. Ни да се посмеем малко. Да отидем при трети корпус тук. То там още по-бедни, ба. Аз вчера сложих там масата, гледам половин час седя и изкарах 5 стинки. И то го намерих на земята, не че ми го дадох. Бати, гледай някой по-богат така. Къде? С инжири такива. Той има плъча. С банци да намерим. Како, той апарат, колко се струва? 2 стинки. 200 стотинки. Да ми го дадеш, аз ще ти върна 300 стотинки. Искаш ли? Аз после ще го продам на това химични суровини за желязо, стара желязо. Това желязо ли е, бе? Како? Бе, како това желязо? Колко пари мога да му взема на сторич? Да си вземе нещо. Бате, тия маратонки много хубави. Ако искаш да ми дадеш само вързалката, че моите нямат вързанки. Ако искаш да дам едната маратонка. Ние нямаме вързанки. Дам 5 стинки, му искам. Абе, ще ти връщаме тук касов дом, дай касов дом, дай апарат. Приемаме и кредитни карти. Ма излъжи, дай ти. 3 стотинки искам. Чакай малко, водка да видим. Айде. Ай, промоция, бе. Айде, промоция. Чакай малко, водка. Бонус. Айде, тук има, тук. Ти даде човека. Леле, майко. Айде, Бог да ви благослови. Ватка, 100 години да живееш и много ти дай. Децата гладни суджут си ядат 10 хиляд. Чеха да кемердисват вече тапетите. Сирпай, ма. Абе, мани, тук студентите са с крънзи, бе. Ама то четвърта, какво искаш, те нямат пари. Ако беше отзад колегата, то с младия, хубавия. Господ да ти дава. Господ да му дава хубави момичета. Колко станаха сканали за цигари? Няма за цигари, бе. Няма за цигари, къде че Аз знам до 10. Защото имам 10 пръста, иначе мога и повече, ако имам повече пръста. Ама други 10. С другия пръст не мога, защото много нада... Како, дай 500? Тия ще ни дадат, аз знам, те ще ни дадат. Те да не са богати. Да, с русата ще ни даде, тя богата, виж какви джанти има. Джанти? 18 джанти. Како, дай 500, Бог да те благослови. Една може ли? И една може, аз ще ти върна ресто. Тук е всичко законно, с касов бон. Докато ни напускаш обекта, ще си запазиш касовия бон, после да не стане проблем. Къде ти е касовия бон? Дай касовия бон. Чекай. Искам да хвърчаш, не моля. Ама как да са хвърчащи, виж какви са хубави. Включи си болцата, како? Кредитна карта, ако имаш. Ти какъв час имаш, бо? Какъв час им? Просене. Къде е колегата? Къде ще си пи? Нали ще ти дадат хубави пари. Те, нали, с нощи са били на колежео. Нали знаеш, там на пазара, дето просихме оня ден. Ама каквото и? Я да напиши Джолозео,